Здравейте, приятели! Благодаря, че сте отново с мен и благодаря за поддръжка. Възможностите на нашето тяло, възможностите на нашия разум, те са безгранични. Това не е просто философия, както много си мислят. Наистина, възможностите на човека, те са безгранични. Както в съзидателен, така и в разрушителен план. Това касае абсолютно всичко. И когато в живота ни се случват разни негативни ситуации, примерно заболяваме или нещо друго негативно, 70% от случаите това се случва с наше позволение, защото ние на това даваме съгласието вътре в себе си. Това се касае за вашето здраве и за вашето зрение. Прието е, че зрението с възрастта се разваля. Това прилича на истина. И всички го приемат като истина. И вътре в човек се закрепва такова убеждение. А всъщност зрението ни е дадено с голям запас. То трябва да е в отлично състояние минимум 150 години. Защо така се случва? Защото това убеждение дава плодове. Всъщност, на практика, зрението на всички е отлично. Нужно е само, когато се влошава, да го възстановим. Представете си, че имате бинокъл. Много време не сте го използвали. Някъде там си лежи. И изведнъж го взимате, за да погледнете нещо. Гледате, а картинката мътна. Какво правите? Почвате да фокусирате бинокъла, за да се избистри картинката. Точно така и с нашето зрение. Нужно е да го фокусираме. Как да го направим това? За да фокусираме зрението, има два момента. Първо, да си дадем такова утвърждение, че вашето зрение е отлично. Второ, трябва да приведем в тонус очните мускули. Хвърлете от вас мислите, че зрението ви е лошо. Направете си ново утвърждение, че вашето зрение е отлично. Фокусът се е разместил и вие сега ще го фокусирате. Направете следното упражнение. Отделете си 10 минути на ден. Гледайки наляво, надясно, нагоре-надолу, стиснете очите си силно, правете го с чувство, че фокусирате картинката. Буквално 1-2 минути. След това вземете някоя книга, поставете я на масата на около 30 см от вас. Буквите може да са размазани. Но напрегнете очите си, с чувството, че ги фокусирате. Нека не се получава. Нека буквите да се сливат. Но напрягайте очите. 5-10 минути. Лека по лека ще започнете на места ясно да прочитате някоя буква, дума, но много силно не ги напрягайте. 10 минути на ден са достатъчно. Старайте се, ако имате очила, да не ги носите непрекъснато, само когато ви се налага. Или по-добре си купете лупа за четене. И най-главното, дайте си утвърждение за радост от живота. Зрението много се влияе от негативното отношение към живота. Когато нещо ненавиждаме, радвайте се на всичко. Радвайте се на малките неща в живота. Вашето зрение скоро ще се възвърне. Благодаря и довиждане до следващия път.